Здравейте, скъпи приятели! Мен Дани Стойкова. Както ви обещах, днес в понеделник публикувам една картина, която съм направила. Тук зад мен виждате последната картина, която направих. С нея искам да ви създам слънчево и топло и уютно настроение и да ви заразя с положителна енергия за следващата седмица, която пожелавам ви да бъде прекрасна. Въпреки, че сме затворени в къщи, не се отчаивайте, всичко скоро ще премине. Възползвайте се от това време, което ще прекараме в къщи, за да обърнете внимание на себе си, да си починете, да се наспите, да се храните по-здравословно, да обърнете внимание на близките ви, с които живеете или не живеете. Сега е времето да се обичаме и да се топлим в къщи. И смятам, че ще изкараме една прекрасна Коледа. Вече всичко ще бъде наред и ще бъде ето така, както в картината. Надявам се да ми предава същото настроение, което на мен с тези цветове. Пожелавам ви да бъдете здрави и да бъдете добре. Целувки от мен. До скоро!